Разпети петък е последният ден от Страстната седмица. Обичаят повелява строг пост на този ден. Каква е символиката на яйцето и как се приготвя великденският обреден хляб, разберете сега от нашия репортер Димитър Минчев. Здравейте! На Разпети петък се намирам в образователния център на Националния етнографски музей в София. Тук при мен са Росица Балтаджиева и Мария Боянова, които са служители в музея и те ще ни разкажат повече за традициите, свързани с празника. Какво трябва да знаем за Разпети петък и какви са обичаите, свързани с този ден? Здравейте! Разпети петък е един от важните дни през Страстната седмица след Велики четвъртък. На този ден не се е работило, мъжете не са ходили на полето, жените не са работили на стана. Практиката е била на Разпети петък да се изписват яйцата, бъдисването е ставало в четвъртък и в събота, а на Разпети петък младите девойки и снахи от селото, най-кадърните, най-опитните, са излизали, събирали се на групи и са ходили да изписват яйцата. Писаните яйца са едни много специални яйца, защото те са се подарявали само на най-близките членове от семейството, на най-скъпите хора. С тях не е можело да се боричкат хората, не е можело да се консумират. Те са били само за наслада на окото и за разгледате като писано яйце, всъщност идва точно от там, защото те са били само за гледане. Заговорихме за яйца, които са и символът на Великден. Госпожо Боянова, каква е символиката всъщност на яйцето? Здравейте! По принцип яйцето е универсален символ на живота в културите по цял свят. Включително в българската се вярва, че от яйцето се ражда света. Не случайно има една детска броилка в българския фолклор, в която се пее светът е яйчице, а животът е пиленце. И от друга страна червеният цвят е апотропеен, това означава, че е защитен цвят, т.е. предпазва от зловредни сили. И именно заради това не само на Великден бодисваме яйцата в червено, например на новороденото се връзва червено конче на лявата китка, а пък на булката, булото вуала на сватбата в традицията е в червен цвят. Споменахте за символиката на червения цвят, но всъщност какви багрила са се използвали назад във времето, когато хората са бодисвали яйцата за Великден? Естествени багрила са се използвали, придобити от растения в природата, за дълбоко наситено червен цвят, винен нюанс, се използват корените на брош. Също така, например, зелен цвят се получава от коприва, от люспите на лук, червен лук или бял лук, са се получавали кафеникаво или синкави цветове и други, разбира се, растения. Вие тук сте подготвили яйца изписани. Можете ли да ни кажете за различни методи, по които човек би могъл в домашна среда да бояди със своите яйца или да ги изпише за хората, които са пропуснали вчерашния ден и могат да го направят утре в събота? Как биха могли да си боядисат яйцата? Разбира се, в традицията, освен обикновеното боядисване на яйце, има вариант да се изпише с восъчна писалка, след което да се отсвети и восъка да се изтрие с кърпичка, така че в крайна сметка да остане само контура от естествения цвят на яйцето. Също така в традицията са използвали и восъчна свещ, нещо, което вече не е така разпространено, а също така може с отпечатъци от листенца в природата на различни растения, които във всяка градина и във всяка саксия в домашни условия може да се открият. Госпожо Балтаджиева, нека разкажем малко и за обредния хляб за Великден, който е много специфичен. Повечето хора свързват Великден с козунака, но всъщност може ли да разкажете повече за обредния хляб? Да, козунака навлиза по нашите земи в периода след освобождението, по влияние от Западна Европа. Тук нашите прабаби са правили обредни великденски хлябове, като може да ги разделим на две групи. Всъщност може сега и колегата да покаже. Тук са ни подготвили такъв примерен обреден хляб. Можете ли да ни разкажете малко повече за символиката? Как са изглеждали назад във времето тези обредни хлябове? Обредните хлябове са се замесвали по по-специален начин от обикновените хлябове с квас, специалната съставка.
с най-бялото брашно, с мълчана вода, сграда на жив огън и как може да познаем обредния хляб от обикновения по изключително богатата окраса, защото върху него хората са изобразявали своя поминък, стопанските животни, с които са работили, оръдията на труда, с които са обработвали земята, защото се е вярвало, че един път поставени върху хляба, те ще придобият една защита през годината, като обредните хлябове на Великден имат най-различни имена. Яйченик, кукулник, великденски кравай, великденски кулак. Като тук трябва да кажем, че те много приличат на обредните хлябове, приготвени за бъдни вечер и Коледа. Например, този великденски кравай. Сега и зрителите виждат. От Тетевенско. Може да видите и тук е абсолютно същия като този на бъдни вечер. Единствената разлика е, че в обредните хлябове за Великден поставяме бели и червени на цвят яйца в самия хляб. Как всъщност се приготвя един такъв обреден хляб? Вие сте подготвили продукти. Нека покажем и на зрителите как бихме могли в домашна обстановка да си приготвим такъв обреден хляб. Някои хора си хващат квас, други работят с мая. Ние в момента работим с мая. Умесват си тестото. Този пример тук, който сме вече направили, е плетеница от Самоковско. След като направим хлебчето и го подготвим, сега ние ще направим абсолютно същото тук. В момента оформяте самият хляб? Да. Разтиламе на дължина тестото. Идеята е да се получи същият като този, който вече сте подготвили, да. Нали така? Сега ни трябва втори такъв хляб, за да може да постигнем формата, която целим. Всъщност символиката е на кръст, нали така? Да. Естествено... Свърза с възраждането, с... И за това в момента ще го направим. Така. Постигнахме формата на кръста. Сега какво предстои? Трябва да направим малко кръгче. А каква е целта на това кръгче? Ми просто е декорация. Поставим яйцето след това. Ето по този начин. Яйцето се боядисва сурово, като ви препоръчвам да използвате естествени багрила. Защото все пак го слагаме в тестото и после ще го консумираме. По този начин слагаме яйцето. А какво правите в момента? Разрязваме краищата и ги завиваме навън. Като имам най-различни варианти за изработване на такива великденски кравайчета или плетеници. Какви други варианти има? Просто има най-различни други форми. Колегата сега ще покаже какви форми са се правили, дали можете да ни разкажете. Са били кръгли, продълговати. Тук може да видите. Всъщност сега ни предстои да направим последният разрез. След като приключим с оформянето, какво предстои? Намазваме го съвсем леко с мазнина и го поставяме в фурната на 180 градуса за около 20-30 минутки. Ще помоля още веднъж колегата да покаже какъв е крайният резултат. Ако и вие желаете, можете да направите такъв обреден хляб за Великден. А иначе разбрахте много за традициите, свързани с Великден, за яйцата, за обредния хляб. Така че не е късно, можете да довършите приготовленията за празника и през утрешния ден. Това е от нас.